Спокойно, не сме приключили с бонус зоните. Точно пред хотел Панорама имаме отново лилава зона, където получаваш 20% намаление, ако приключиш карането тук. Или пък точно пред катедралата също е лилава зона. И последна бонус зона, но не на последно място, е точно пред община Варна. Може да оставите вашия велосипед тук и да получите отново 20% намаление за вашето каране. Ето ти един пример. Ако твоя райд е на стойност 3 лева и паркираш своя велосипед на лилава зона, стойността на твоето каране ще е 2,40. Като отстъпката ще ти се върне в приложението ето така. Ако приключите вашето каране тук или пък тук, получавате 20% намаление от вашето каране. Не знам колко пъти чух бонус или отстъпка, но съм сигурна, че ще си доволен. Аз ти споделих как да спестиш пари. Сега е твой ред да покараш велосипед. И не забрави да активираш 5 минути безплатни всеки ден.